На мен ми е 200. Браво. Сега ще влезна. Добре, кажи кога си влезнал. Аз тогава ще стопирам видеото, да, защото да не изразвам. Но още не съм още. Добре, вече ми заради. Влезна, аз те инвайтвам. Айде вече може. Инвайтнахте. Аз вече бях и влезнал. Добре. Аз съм на такова, видео съм, да знаеш. Окей. Пусна го, да. Защото бе го стопирал. Match Матч фаул. Съм си кастомайзнал поличките. Майко, на ми забива доста. Само ги кастомайз. Так, само с черен маркер. Черното винаги помага. Къде? Си, айде. Стой малко. Това е гадно. Аз имам на Б. Лагваме. Spike planted. Окей, те сме. Браво, браво. No charges left. Enemy A. Reloading. Има още един. Дед. Enemies A. Мен ме убиха. Мале ме те съм както лаги. One enemy remaining. Last player Да, там standing. отгоре. Загубили сме. А, не сме. Малото съм гъв просто. Малото съм. Hey, Това по-зле от мене. Ти що не говориш? Защото мълча. they're just batteries. And I need a Защо? Защото искам. I'm out of here. Аз пак съм само с един пища. Ела на Б. Ужасен FPS да е, ама снимам все пак. Spike planted. Теба, теба. Сега няма още никой. Добре, нас. Аз съм от е тук. Reloading. Нок един? Мамо, то как ме скемпи. Значи, що се дял пък, бе? Ще го репортна. Да, той е son of a bitch. Ботинг. Да знаеш, защото нашия го такова. Нашия го репортнах за... The enemy only че си на едно място. closed. Their hearts still a different. Трябва да стигнем. Добре, видим то пъта. Дай на. Аз съм. Лека! Reloading. Па, много добре ги фъркат те, да. Бъса. А? Authentic. Б. Мръшкаме Б.
planted. Шматки. На бъса, на бъса. Знам, че са Б. Yikes. My ult's ready. Браво, браво. Кемпе на кръг, кемпе на кръг. Няма никой. Да, видях това. Внимай в група. Да, точно тук. One enemy No remaining. charges left. Точно тук. This is nothing. Махай бомбата. Дропна. Ще е добре идея. Махай бомбата! Дропна ми. Ако беше почнал по-рано, ще Ама, дропна ми. Ай, все пак направих 3 кила. Ти какво правиш? Я се Елемир. Reloading. Я нашите малко повече да игра, защото не ми харесва така. На мастурбиране. Аре Б. Я Добре, минава оттам, ти минава къде оттам, отиваш? минава оттам, аз ще мина оттук. We can do this. Откъде ти как да минеш, ти къде минаш? Е, това е да си тъп. Аз съм към да. Абе, натам бе! Натам ходи! Аз искам да маркам това, какво прави. Не. Надолу. Добре. Абе. Що няма? It's you and me. Ей, то бе, олигофрен! No. Not at all. Ляка балак! Blocking sight. Watch this. Марко, свиса бе! Свиса бе! Ти си тъп! Ти си тъп! Абе, ти си олигофрен! Един дед, един дед. Last player standing. Само да излезеш, ще да примем. Oops. Браво, 30 браво, seconds браво. left. Да, бе, то не мога от всякъде да игра аз. Вие сте па много мощни, бе. Да, бе, Никола, можеш ли да играш малко по-добре? Ще правя само по един кил. Защо съм плах? Сам, че на мен ми дропва FPS, затова се извинявам много. Това няма да мога да правя. Ай, все пак ние сме 5-4, брат. Гледай, ние сме 4, те са 5 Reloading. човека. Ей, спри да удиш така, бе. Shift. Няма да знам. Така. Spike planted. Това е да го е в шматката. А, нашата вече е умря. По-добре, бе. Качи отгоре, качи отгоре. Here. Качи отгоре, бе. Алиша, Enemy Ляка kill. на един. Видямо. аз съм горе. Мерси. Last player standing. Какво сте толкова Набил съм слаби, бе? 80. Как сте толкова... Мамо... Charge and shoot. Easy enough. Пак убих някакъв, вие още ще направите. Аз ще се рамай тук. Ние ще загубим слаби, бе, човек. Мана, кой ще тук Пепи, щяхме да ги избием с Пепи. I want it. Идвам при теб.
Бегай! Ще те хедшотне! Ще те хедшотне! Абе, остави по-хубавото оръжие, бе, Логофрен! Айде си, бати тъпя. Отгоре, бе! Отгоре, бе! А не, това било близо. Абе, знаеш какво правиш, бе, човек? Нашите. Да. Да, има хак, има Look your enemy. Никой няма хак. It helps with хак. Ти за то ли говориш? За кой да говоря, бе? А? За кой да говоря, бе? Ало? Ало? За кой да говоря? Ти за то с Рейна ли говориш, че има хак? Не бе, то е много слаб. Gotta go. Keep up. I'm out of here. Няма. О, верно ли, бе? Ми не останахме, иначе умряхме си. There. Няма да взе да ходиш ти на тук. spike planted. Стой, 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 стой. Стой, стой, стой. Nice try. Браво, бе. Дед. Last player standing. Сега и ти си дето. Мамка. Браво, да. И тук не беше Ух, те, нашите ще са толкова слаби, баре, играйте, бе. Не мога да ви кера, не съм безсмъртен. Сега ще избера си снайпер, сега ще ви какво ще ми напара с снайпера. Какво викаш? Сега викам ще избера един снайпер и сега какво ще ги направя с снайпера. Go, go, go. Едната е минус. Не, минус е да е малко. Взехме кръв. Да, как взима така, бе? Къде има майка? It's you and me. Не, аз съм със снайпера. Окей. Как е? Не мога да игра с пищак. Ефтем по-зле. One enemy Браво. remaining. Браво, бе! Най-накрая да вземем един рунд. Това ще има повече кил от тебе, Дел. Абе, защо аз вървя с най-малко пинк от всички, бе? Go, go, go. Откъде минаваш? Защо аз вървя най-малко пинк от всички, бе? Gotta go. Let's fly. Сега ще минал са тука. Може ще дойда. Така. Ще чакам и само до майката. Enemy spotted. Ляка долък. Да, бе, брат. Ти сега излезе един отдолу, един отгоре. Last player standing. Имаш ревайв. Never left. Бегай, ма. Last player standing. Ай, остана най-слабичката. Браво на момиченцето. Чак докато видя контролите. То също ли? Браво. Стига. Презареди. Той знае, че са там. Ма как? Презареди, бе. Тали те не му презареди. Излез. Те сега ще излезнат, окей. Колко Enemy мощна! remaining.
30 seconds left. Ten seconds left. Съм какъв Бихме, тъпе. бихме, бихме. Абе, отиди си би, бе. Бихме, не, нека сади. Окей. Браво, бе. Добре, че не бяхме ни с бомбата. Не беше толкова трудно да го убиеш. Listen up. Kill done. По принцип, да, ама ти си слаб. Хора, до тук ще приключим с клипа, защото вече много ми лагва на мене с... За това ще спираме. Абонирайте се на канала, искам банката и чао.